Здравейте в ден 4 от маратона за повече време с Геша Майкъл Роуч и неговия екип по целия свят и в България. Надявам се до тук всичко, което правим, да ви е интересно и полезно. Аз съм Златина Василева от издателско-продуцентска къща Жануа 98 и специално за днешния епизод ще кажа, че съм и майка на 2 деца, малки, почти породени, защото един от инструментите в предстоящия с Геша Майкъл Роуч курс, който е изкуството да създаваме повече време, е именно това как да помагаме на младите родители да имат повече време без деца. Или знаем колко е натоварено времето на хората, които имат мъничко дете, да не говорим за хората, които пък имат 2 мънички деца или повече. И всъщност перфектната почва, ако трябва така да говорим, за засаждане на семе за нас самите за повече време, е да намерим човек, който има нужда от повече време. Обратно на логиката, човек ще си каже как аз да давам повече време на някого, като аз самия нямам време, но по пътя на логиката ще ви кажем следното, че системата на семената на Геша Майкъл Роуч работи на следния принцип. Ние правим нещо мъничко, посаждаме мъничко семенце и то дава голям резултат. Тоест даваме малко време на някого, помагаме на някого, който няма време самия той да има малко повече време и след това обратно към нас резултата, който ще се върне, ние да имаме повече време. Така че ако до сега в предните видеа ви говорихме за конвенционалните методи, с които да си създадем повече време, които в дневника на Геша Майкъл са 13 и можем да ги изброяваме, ако, както ви казах, не сме си заредили тейлбода или не сме си посадили правилните семена, тези неща и да ги правим цял живот супер усърдно, може и да не ни сработят. Така че ако искате почистването да ви освободи ума от всички обекти, излишни дрехи, предмети, които имате вкъщи, ако искате завършването на задачите също да ви води до повече време, посейте семето за повече време, което е най-просто казано за контекста на маратона ни, да помогнете на друг човек, който не му достига времето или изобщо няма време за себе си, за нещо, което обича, за работа. Помогнете на този човек, дайте му от своето време или му спестете време. Сега, докато си говорим, просто помислете за някой такъв човек около вас. Може да не е директно родител с малки деца, може да е човек, който се пренася някъде, има нужда да му се помогне по-бързо да се пренесе в апартамента си. Може да е човек, който работи супер много, но има да организира, да кажем, сватба или кръщене, или детски рожден ден, или нещо, с което вие можете да го отмените, някаква малка задача. Не става въпрос, вие нямате 2 часа свободни, да отделите 3 часа за някого. Намерете как да подарите от времето си на някого, веднъж в седмицата, например, ето сега, днес може би гледате това видео в петък, помислете от сега в петък и предложете за другата седмица на няколко да му помогнете с нещо. Пример ви давам за това как преди година едни наши приятели, които също са с малко дете, имаха годишнина и ние им предложихме да гледаме тяхното дете вкъщи, заедно с нашето. Естествено, че беше така неспокойно, естествено, че трябваше да следим какво правят постоянно децата. 2 часа и нещо играха вкъщи, хапнаха, играха, лудуваха и ние не бяхме така да си седнеш на дивана и да си гледаш нещо и да си спокоен. Но цялото това време, което просто ние така ли, че сме вкъщи с детето, ние им казахме, доведете си вашето дете вкъщи и вие излезте някъде, ние им го подарихме. И аз лично тогава си го посветих на това, ние пък после да имаме повече време за нас, да има на нас кой да ни помага, да имаме повече възможности, като звъннем на някой от семейството и го попитаме, можем ли ние да отидем примерно на кино или на ресторант, да имаме отклик и хората да ни помагат. И е факт, че това нещо се е случвало и се случва. И ако имаме желание, искаме да попитаме някой да излезем някъде, дали по повод или не, ще се намери кой да ни гледа децата. Така че в дневника си инструмент номер 5 от Геша Майкъл Роуч е кръстен детегледачка за създаване на време. Бъдете, образно казано, детегледачка на някой човек. Погледайте детето му. Детето му може да бъде да вземете част от офисната му работа, да помогнете на някого с това да
си занесе дрехите буквално на химическо чистене. Ако знаете, че наистина някой си организира някакво събитие, в което вие може да помогнете и да улесните цялата логистика, организация, предложете вие да поемете нещо. Хората в момента, всички, след като и толкова много хора участваме в този маратон, и ние като организатори, и вие като хора, които го гледате и очаквате с нетърпение видеята, всички имаме нужда от повече време. Така че и около във вашия приятелски семейен кръг със сигурност хората имат нужда от нещо да ги отмените. Още един пример ви давам. Преди години, когато бях студентка, едно детенце имаше ремонт в къщи и майстора си беше довел детето у дома. И то беше някакво момченце, например 10-11 години, хиперактивно, в добрия смисъл на думата, търчи, изкача, има нужда постоянно да задава въпроси. Аз точно се готвя за изпита ми, който е на следващия ден. В единствената стая, която не се ремонтира, съм пръснала навсякъде лекции по пода и тогава всъщност и превеждах на един от курсовете на Геше Майкъл Роуч и момчето дойде и искаше да си играе с някого. Съответно не можеше с баща си, постоянно му досаждаше и той му казваше: бягай от тук, не ми се пречкай. И всъщност момчето взимаше от времето на баща си, който беше дошъл да прави нещо по ремонта. И аз си казах: хубаво, ще тествам системата на семената и ще отделя от времето си за това момче, 1 час, в който той ще бъде вкъщи. Толкова избирам да му отделя, да си говоря с него, да го разпитвам някакви неща и след това времето, в което аз ще се готвя за лекциите ми, просто ще бъде много по-смислено, достатъчно и много по-ползотворно за мен. Той ще си посея семето. И това, което се случи, че първо бащата си свърши работата много по-бързо. Момчето беше много щастливо, че е някаква там, айде не тинейджърка, но близо до неговата възраст, нали, кака, си общувала с него, слушала му нещата за колелата, за компютърните игри, разпитвала го е. И факт е, че на този изпит, това, което аз си подготвих като теми, което успях да отметна, на следващия ден точно то ми се падна на изпита. И мои колеги много пъти са се шегували, че съм голяма късметлийка, но аз тогава просто самата аз се впечатлих, защото го направих като тест, а всъщност това нещо се работи. И бях много доволна и винаги го давам този пример, защото нямах време. Самата аз бях много изнервена за това как ще ми стигне времето да си прочета целия конспект, но времето, в което реално ми остана да се подготвя, бях много по-систематизирана, отметнах не всички теми, но това, което ми се падна, беше точно това, което бях преговаряла, точно това, което бях учила. И всъщност аз дадох и време и на майстора, отдадох и време на момчето и посадих семето, така че на следващия ден аз да отида и телбода да щракне и да ми се падне темата, по която съм се готвила. Така че Геше Майкъл Роуч говори за това да създаваме време и да правим от времето смислено време. Така че да имаме някаква среща и точно по темата, по която да се готвим, по нея да имаме възможност да говорим. Да имаме някакъв проект и точно по това, което сме мислили да обсъждаме с хората, пред които ще го представяме, те точно за това да ни питат. Да създаваме повече време не означава просто да седим и да отбиваме хората, така че ние да имаме повече време. Напротив, днешното ни предизвикателство, най-важното от всички 4 до сега, е да си помислите на кого можете да помогнете, като му дадете част от своето време. Не си мислете за това, че нямам време как да дам. Напротив, кажете си: така или иначе нямам време, нищо не губя, като просто инвестирам в бъдещето си време, давайки на някого от своето сега. Помислете кой да бъде това. Аз пак казвам, че за хората, които имат малки деца, това е супер помощ, така че винаги никой няма да, да ви откаже, ако кажете: дай да ти взема децата след училище, или искаш ли да ти помогна с това, аз да карам някого на детска градина, или дай уикенда да ги взема и да измисля нещо заедно да правим. Така че това ви е един много добър вариант. И вече помислете на някой колега, на когото може да сте от полза, разбирате от работата му, или някой, който си организира пътуване, а пък вие примерно сте ходили по тези места, можете да му много по-бързо да му направи, да му изготвите програма, да му купите билети. Например, за приятели, които са ходили до Рим, и ние пък с моето семейство сме ходили, и аз самата съм ходила преди това няколко пъти. Директно съм им пращала сайтовете, от които са най-надежните билети, с най-добрите оферти, така че те да не трябва
търсят кой е измамник, кой не е измамник. Пращала съм им такива билети, които са за това да все едно да пропуснат опашката и да минат предварително, без чакане, без измамници и така нататък. Билети, които може да си резервираш от сега за след 3 месеца. Давала съм препоръки, така че самите вие помислете как можете да помогнете на някого с това да му дадете от своето време. Времето може да бъде съвет, може да бъде помощ. Кой от вас има нужда от повече време? Всички, след като сме на този маратон. Аз самата имам нужда от повече време за мен, тъй като майка на 2 малки деца нямам време за себе си, нямам достатъчно време за съпруга ми, нямам достатъчно време за всички неща, които искам да правя, всички дневници на Геша Майкъл Роуч, които искам да прочитам, които пак са нарисувани от дъщеря ми и така нататък. Нямам достатъчно време да слушам всичките курсове, които ни предстоят. Точно за това с нетърпение очаквам курса, защото всеки курс дава един тласък, дава една мотивация по-осъзнато да засаждаме тези семена, защото всички, които сме в тази система, знаем и го правим, но в един момент това спира да е актуално. Темата за времето е актуална всеки ден, така че ако искаме да го правим, дадох ви няколко примера, това трябва да бъде постоянно, регулярно и в един момент да стане като нещо от ежедневието ни. Аз лично всеки път, когато отделя време за това да помогна на някого други го да има повече време, поканя хора в къщи, така че да могат да си приспят децата и децата им да спят тук, докато те си свършат някаква работа или просто си поговорим, или така организирам деня, че някой да има по-малко време, докато стигне до някъде, за да може вкъщи предварително да си оправи нещата и така нататък. Всичко това го посвещавам на моето собствено време. Така че днешното ви предизвикателство, моля ви, напишете в групата къде не ви достига време, т.е. най-вероятно в много неща. Какъв е вашия казус? Ето, моя казус е, имам 2 малки деца вкъщи, които взимат огромна част от времето ми. Къде мога да посея семе? Кой е човека, на когото вие можете да помогнете да има повече време? Напишете в групата и след това ще поговорим за това как да го направите. Гледайте също така и лекцията с Геша Майкъл Роуч, която по-късно днес ще се излъчва. Ако не сте получили линк, ще ви изпратим. Пишете във Viber групата и задължително се включете в курса от 19 септември, защото ще бъде много ценен, много интересен. Ниските цени за него са валидни до 14 септември неделя и от понеделник се покачват, така че на сайта, който е в линка в описанието, погледнете, запишете се и ще се радваме да сме заедно с вас.